Здравейте, четящи! Аз съм Стив и тази седмица очевидно ще снимам два лидинг влога, защото изненадващо дори за мен самата всичките ми книжни пратки дойдоха още днес, т.е. началото на седмицата в понеделник и искам да съм завършила всичките книги до края на седмицата, т.е. имам, мисля, че 4 книги, които искам да прочета за 4 дни, тъй като най-вероятно в петък ще пътуваме и така няма да ни има 1-3-4 дни и не знам дали ще мога да чета, пък и съм ви подготвила друго нещо за снимане този уикенд, така че имаме доста работа тази седмица от гледна точка на четене. 4 книги, 4 дни, по една книга на ден горе-долу. Ще видим. Естествено, това не се случи. Мисля, че за всички ни е ясно. Но адски много се вълнувам, така че сега искам да отворя пратките и ще ви покажа какво ще четем в този reading vlog. Ето ме отново една идея по-спокойно, макар че не знам, много се вълнувам. Не знам дали вие се вълнувате толкова, когато си купувате книги, когато книги, които сте си поръчали, дойдат при вас, особено ако е по-рано от очакваното. И да, усещам, че децибела ми е много висок в момента и че говоря на свързано, но наистина много се вълнувам, но очаквах всичките ми книги да пристигнат днес. Така че направо започвам да ви показвам двете, които ще четем в този reading vlog. Казах ви в един от предишните, че искам да снимам отново за ГУЛАГ и за Аушвиц. Само, че искам да са на различни автори, да са по-непопулярни книги. И за това се спрях на ето тези двете. Едната е на Херта Мюлер, Всичко свое нося със себе си. Херта печели Нобелова награда за литература, мисля, че през 2009 година беше. И просто искам да видите разкошната корица на книгата. Херта е румънски автор, който дълго време живее в Берлин. И има доста интересни неща покрай нея, като тук съм си извадила малко информация, която да ви споделя. Като може би така по-интересните неща са, че семейството й бяга, така да се каже, от Румъния поради политически преследвания. Нейният баща е офицер в редиците на СС. През 1945 година тя и семейството й попадат в трудовите лагери. Вероятно тази книга е вдъхновена от престоя им там. Не съм сигурна, не пиша, не намирам достатъчно информация. Ще се постарая в хода на този влог да открия и да ви споделя малко повече, тъй като на мен лично ще ми е интересно да разбера повече за тази книга и за авторката, като книгата е много отдавна с изчерпан тираж и аз откровено си признавам, от много месеци я търся и никъде не мога да я намеря, нито физически, нито електронно. Открих я в книжен пазар на силно надценена цена, но реших, че парите си заслужават и ще ги дам. Като книгата не е в идеално състояние, тук има малко, виждате, малко нараняване, тук също на корицата отзад, мисля, че се вижда. Не оправдава цената си, но имайки предвид факта, че никъде друга да я няма, разбирам защо са изложили. Не, че кой знае колко висока цената, но наистина корицата е уникална. Аз успях да разлистя малко книгата. Харесва ми, че главите са кратички, така че книгата ще се чете бързо и леко, тъй като това обикновено са доста тежки романи. И кратките глави доста допринасят за това читателя да не се изтощава емоционално и да не се натоварва психически. Как съм могла да кажа такава глупост? Как? Като искам просто да ви прочета съвсем малко от, не бих казала анотация, тъй като това на гърба не е анотация, нали, в противовес с това как аз купувам книги, но пък в случая си заслужава, тъй като тук има малко за авторката, неща, които много говорят за нея като автор и отделно това мисля, че е отказ от самия роман и просто като го чуете ще се влюбите, гарантирам ви. Коридора баба каза, знам, че ще се върнеш. Взех това изречение с мен в лагера. То се превърна в мой съучастник и понеже се върнах, мога да кажа. Такова изречение поддържа човек жив заедно с съкровищата му. Малките, на които пише, ето ме тук. По-големите, на които пише, помниш ли? И най-хубавите обаче, на които ще пише, там бях аз. Но междувременно знам, че върху моите съкровища е написано, оставам там.
че лагерът ме е пуснал да се върна вкъщи, само за да прочета, че на моите съкровища пише: оттам няма да се измъкна. Кажете ми, ако прочетете такива изречения, такъв абзац на корицата на някоя книга, дали няма да ви спечели веднага? Просто сърцето ми остана между тези редове и нямам никакво търпение да прочета книгата, така че най-вероятно този влог ще бъде дълъг, ще има спойлери от сега ви казвам и много ще си говорим за тази книга и следващата. Озон ме изненадаха много приятно и книгата ми пристигна доста бързо, но очаквах. Дори май на сайта им... Не, всъщност тези дати бяха писани, те слагат някакъв голям диапазон на датите, но пристигна в... в първата възможна дата, която бяха посочили, така че супер! И книжката ви я показах в предишен влог, показах ви снимчица. О, те са ми сложили и филм ли? Сега ще го видим. Ето я книгата. Хана на Алена Морштайнова. Като това е чешка писателка и всъщност се разказва за Аушвиц и Терезин. Като всъщност тя обхваща историята на три поколения чешки евреи от 30-те години до 70-те години на 20 век. Като има две сюжетни линии в книгата и искам да видите корицата, която е изключително прекрасна. И тъй като ми се иска да прочета малко повече за самият автор, за самата история, преди да ви говоря малко по-подробно, сега оставям книгата и отново в хода на влога ще си говорим по-подробно. Просто тук исках да ви покажа двете книги, за които ще гледате в следващите... Не знам колко минутки. Ще се постаря наистина да не се оливам, но смятам, че наистина това са книги, които си заслужават. Така че пожелайте ми приятно четене, с вас ще се видим след малко. Здравейте! Малко е късно, надявам се все още да има достатъчно светлина, но просто исках да ви споделя малко впечатления за всичко свое нося със себе си. Не съм прочела много, прочела съм около 54 страници, като я започнах вчера вечерта и сега си я продължавам. Чета я бавно, защото книгата е много особена и не се чете просто така. Човек трябва да й отдаде внимание. Фокусът е върху всяко едно изречение и се преживява по много особен начин. Наистина, аз до сега такъв роман не съм чела, разказан по този начин. Дори не знам откъде да започна. Действието се развива в ГУЛАГ, в трудовия лагер в Сибир ГУЛАГ. Като главният ни герой е едно момче, мисля, че беше на 17, което е хомосексуалист и поради тази причина е включен в черните списъци тогава и осъден на принудителен труд. Като е много интересно в самото начало как той реално не е сигурен, не знае къде отива, не знае какво е ГУЛАГ. Всичко е много неясно, цялата книга е много неясна и той дори до някъде е благодарен за това, че ще се махне от дома си и не изпитва страх. И след това се пренасяме в ГУЛАГ с него. Като цялата книга е написана така, че като спомен, като сън. Нали знаете как спомените са някак безплътни, някак ефирни? Доближаваш се до действието, но в следващия момент то се изпарява. Доближаваш се до персонажа, но той не те пуска. Всичко е много загаднато, много в мъгла. Обаче реално има едно такова усещане за липса. И мисля, че то това е майсторлъка на писането на авторката и затова тя е отличена с Нобелова награда. Даже наистина не знам как да го формулирам. Наистина е като сън. Дори в някакви моменти вие сте там, тъй като книгата е разказана от първо лице, единствено число. Там сте с героя, чието име дори научавате много напред в историята. И в следващия момент
Той се буди от кошмар след 60 години, когато си у дома и продължава да си спомня това, за което досега вие сте чели там с него. И всичко е много, много особено, безплътно. В лагера сте и в същото време не се усещате на това място. В кожата на героя сте и в същото време той така ви държи на страна, не ви допуска до себе си. И си мисля, нали знаете как, когато сте изключително нещастни и сте на място, което, от което искате да се махнете, но не знаете дали това ще се случи, не знаете в утрешния ден какво ще се случи с вас. Всичко е неясно, всичко е несигурно. И в този момент, в този период от време, вие се затваряте в съзнанието си и сякаш просто съществувате в живота си, извършвате някакви действия, но не влагате умисъл, не сте реално на това място, не сте сред тези хора. Там сте, тялото ви е там, но реално съзнанието ви го няма, то просто е някъде назад с желанието да се самосъхрани. И цялата книга е написана така, точно по този начин, с такава отдръпнато, с такава отдалеченост. Хем сте там, хем сякаш не сте допуснати. Хем виждате трудовия лагер и сте вътре, хем не го усещате. Няма тази плътност, каквато я има в останалите книги за Аушвиц и за ГУЛАГ в пътят на Силка. Няма ги тези, има много имена и много образи в книгата, но нито един от тях не е отличителен, нито един от тях няма някаква ясна характеристика, нито един от тях не запомняте, точно защото героят не ви допуска до тях, може би защото той не се допуска до тях, защото реално ти не знаеш тези хора дали ще бъдат ли живи и те отново като него самия са едно присъствие и нищо повече, съответно и за вас са точно такива. И просто имам чувството, че изпадам в делириум, докато чета тази книга. Наистина много влизате в обувките на героя. И както всичко е безплътно, и както всичко сякаш е обвито в мъгла и неяснота, в следващия момент се набляга на някакъв детайл, нещо, което е било изключително трудно или изключително важно за героя, например бетонът. Има една глава, в която сякаш цялото съзнание на героя е в бетона и това нещо се описва защо е така. И е интересно, не съм вярвала, че ми е интересно толкова време да чета за бетона, но неговото усещане за бетона е представено по един много... Сякаш това е нещо за добро или за лошо, независимо дали носи щастие или нещастие, то е нещо, което го държи като гравитация за това място, в което е. И дори самия герой не се развива. И това е също другото интересно, защото той реално порасва, но не расте. Има един много хубав цитат, съм си отбелязала да ви прочета по повод това, което ви споделям. Може би в тази нощ аз не пораснах, а страхът в мен внезапно порасна. И реално е така, колкото и години да минават, каквото и да се случва, ден след ден героят не се развива, не порасва, не се случва нищо в неговото съзнание. Той просто пребивава там, просто съществува и чака да свърши и не знае кога ще свърши. И това създава едно толкова тежко усещане, че спокойно всеки четяш може да се потисне и то е напълно нормално, когато влезеш в това място и когато изживяваш нещата заедно с този човек и сякаш, наистина, сякаш сънувате, сякаш си спомняте с него и се чудите къде е реалността, кое е реално, кое е истинско, кое се е случило, защото дори той самият за повечето неща не знае дали са се случили, знае, че може би са станали, но не си ги спомня и не знае дали го е потиснал или дали си го е измислил. И така е написана книгата и
И продължавам и ще се включа, вероятно няма да е нощес, но утре, за да ви апдейтна. И да ви покажа малко е за декорация. Много ми се искаше да намеря и тикви, но все още нямаше. Отскочихме до Джъмбо онзи ден и си взехме няколко неща, като това е някакво подножче, в което исках да си сложа от тези красиви топки. Всъщност ето ги. Това са те. И изглеждат страхотно. На няколко места съм си наредила. А това, което е вътре, е ето такова пакетче с всякакви интересни сушени неща, като канела, лимончета и други забавления. За сега съм решила тук да го оставя. Ето тук имаме две букетчета, които ми се сториха доста есени. Изкуствените цветя в Джъмбо изглеждат доста зле, така че реших да се спра на тези двете, като и вази нямаше, които да ми харесат. Затова взехме ето това, което всъщност е свещник, но очевидно не го използвам по предназначение, но пък така много ми харесва. И ето тук на масата съм сложила още малко неща, като основно взехме тази ваза с това не е растение, те са клонки, но изглежда много красиво. Имам една свещ от предишно ходене в Джъмбо, още една взехме, сложила съм тези пръчици и една от по-големите топки, съответно една книга, която мисля, че си отива тук с декора. Ами безмолвана съм, не знам какво да кажа, не знам как да ви направя ревю на тази книга, прочетох я, много е тежка, много трудно се чете, изобщо не е като книгите, които по принцип аз съм чела, дори книгите, които са на такава тематика. Тук и сюжета, и героите, и главния герой, и цялата линия, която върви по време на романа. Всичко е толкова отсъстващо. Знаете как в другите книги за Аушвиц и за ГУЛАГ има някакъв стимул, има емоции, има нещо, което движи действието, има мотивация у героя, има нещо, което го държи на земята. Сякаш очаквате през цялото време нещо да се случи, той или да умре, или да се спаси. Докато тук всичко това отсъства, цялата книга е написана на база отсъствията, отсъствие на любов, отсъствие на приятелство, отсъствие на надежда, като не защото ги няма, ами те са толкова далечни, те са като спомен, те са отсъстващи, точно така мога да нарека целият роман. Едно голямо отсъствие на живот, на съществуване, на чувства. Всичко в книгата е написано толкова отчуждено. Всяка една глава не е като нещо, което движи действието напред към нещо, защото действието не се движи към нищо, а е написано като някакъв спомен, като нещо, което се е случило и вие не знаете какво ще се случи нататък. Героят не преследва нищо, не гони нищо, нищо не го мотивира сякаш да остане жив и да си спомня. Той просто си спомня, защото няма друг избор, не е успял да потисне това нещо. И вие точно по този начин го изживявате като едно огромно отсъствие, като една празнина, която е вътре във вас и в същото време няма реални очертания. Героите, за които ви разказах, че са прости имена, си остават имена и има отделни глави, в които дадения герой се случва нещо с него, по принцип умира, по брутален начин, по жесток начин, но и тук болката от смъртта и ужаса от тази трагедия е отсъстваща. Случва се тази смърт, само че наблюдателите, включително нашия главен герой, през чието очи ние виждаме всичко, той го изпитва толкова отсъстващо, толкова не е там, че чак е вводяващо странно, толкова е тежко, толкова е... Не знаете и вие как да реагирате на подобен тип описана ситуация, защото цялата книга не изживявате някакви действия, някакви ситуации, а изживявате вътрешното усещане и вътрешния свят на героя, а той е толкова сив и толкова апатичен и усещате порива на чувства, които са там, обаче те са толкова под повърхността и толкова са потиснати, че не могат да избият и вашите чувства не могат да избият,
и вие като него просто сте отсъстващ наблюдател, който просто акцентира на някакви детайли или просто наблюдава, отчита това, което се случва, но не го изживява, то просто не стига до него или просто постига. Той до такава степен се е бетонирал от тези чувства, че не може да ги изживее адекватно, защото ако ги изживее адекватно, трябва да се самоубие. И има много тежки глави с умирането на даден персонаж, но дори умирането не се възприема като загуба на човешки живот по брутален начин, а се възприема от гледна точка на хората, които остават живи. Тоест, за пример ще ви дам една брутална смърт. Една жена умира засмукана от бетон, който я поглъща жива. И всички присъстващи, които наблюдават и които, на които не им е позволено да направят нищо, дори не мислят за смъртта и като смърт, като болезнено преживяване, ами разсъждават от гледна точка на себе си. Има един хубав цитат. Дали тя ще бъде погребана, тя ги притеснява дали тя ще бъде погребана с дрехите си, защото на мъртвия не са му нужни дрехи, когато живите измръзват. Всичко се гледа от гледна точка на глада, на това, че ако някой умре, можеш да вземеш дажбата му, че това е правилният ход на нещата, или ако той умре, е нужно някой да вземе дрехите му, защото иначе ще измръзне. Много е страшно. Много е страшно, много е тежко. Аз много се депресирах, като четях книгата, беше ми... Главите са много кратки, има глави, които са по една страничка, просто... Има една глава, която е точно 3 абзаца. Казва се Ходът на нещата. Толкова е брутална. Реално нищо не се случи и всичко се случва. Защото са двама съпрузи, когато жената умира на масата, защото не може да стане. Не искам, просто не искам да ви го разказвам. Не знам. Много ми е трудно да говоря за сюжета. Не се почувствах част от ГУЛАГ. Може би защото главният ни герой не е искал да се чувства част от това място. Просто се е затворил в съзнанието си, абстрахирал се от мястото, на което е, с единствената цел, ако мога така да го нарека, да оцелее и да не си го спомня. И така, просто това е Ходът на нещата. Така протичат 5 години, през които той е там. В едно абсолютно отсъствие и да. Не съм способна да говоря повече за книгата, не съм способна да прочета Хана в момента. Просто ще хвана нещо друго, защото се чувствам празна и не мога. Това е главата, за която ви разказвах. Ако искате, може да паузирате и да я прочетете. Няма подходящи думи за страданието, причинявано от глада. Налага се и днес да продължавам да показвам на глада, че съм успял да му избягам. Откакто вече не трябва да гладувам, аз буквално изяждам самия живот. Чувствам се пленник на вкуса на храната, която ям. Откакто съм се върнал от лагера от дома, от 60 години насам, аз ям, за да не умра от глад. Костите натъжаваха като желязо. Когато плътта по тялото изчезне, носенето на костите се превръща в бреме, теглите надолу. Упражнявах се по време на проверката да забравям за себе си, докато стоя мирно и да не деля дишането на вдишване и издишване. Да обръщам очи нагоре, без да си повдигам главата, и да търся в небето някое ъгълче в облаците, на което човек може да закачи костите си. Докато успеех да се забравя и да намеря небесната закачалка, тя ме крепеше здраво. Често нямаше никакъв облак, само монотонна синева като открито море. Често имаше плътна облачна покривка, монотонна сивота.
Често облаците бягаха и нито една закачалка не оставаше неподвижна. Често дъждът пареше в очите и залепваше дрехите по кожата ми. Често студът разкъсваше вътрешностите ми. В такива дни небето завъртеше очните ми ябълки нагоре, а проверката ги дърпаше надолу. Костите висяха в мен просто така, без опора.